Здравейте на всички! Доста време е минало, откакто съм поствал на канала с добри причини. Днеска обаче нещо специално правиме с гост. Формата е подкаст. Днес ни гостува Васил Калудов. Той е на 33 години, съпруг, баща и лидер на мъжки групи. Вече близо 10 години се занимава като обучител и фасилитатор в корпоративната среда. Има купища мероприятия зад гърба си. В последната година фокуса му е върху личностното развитие и лидерските умения. И в началото на годината започна една от първите си мъжки групи за споделяне, подкрепа и себеразвитие. Васко, добре дошъл в мъжка работа. Благодаря ти за поканата, Павка. Драго ми е. Нека да използвам момента просто да поемаме дълбоко въздух два или три пъти и да се заземиме и да кажем кой как пристига в това пространство. Ако искаме с затворени очи, ако искаме с отворени, просто малко дишаме и издишаме. И още веднъж дишаме и издишаме. Добре, Васко, какво е актуално за тебе в момента? Значи, първото нещо, което ми дойде е, че точно вчера водих едно обучение за... И то беше съвсем кратко, де по-скоро като вебинар за емоционална интелигентност. И бях решил да включа едно единствено упражнение, тъй като имах близо 15-20 минути и много се чудих какво е то. И реших да е точно дишане, да покажа една техника. И в първи момент си помислих дали няма да е неловко за участниците така в онлайн среща да дишат. Но сега, като бях от другата страна, всъщност доста така ми помогна да пристигна в разговора. Да се отърся от стреса от ежедневието, тъй като М, днес, нали, работен ден. Така че да се върна на въпросите, извинявай по-кратко да отговоря. А, леко напрегнат, но след дишането по-добре. да. Той за мен е малко такава среда, където човек се на английски мисля, среда, която не ми е толкова позната, специално да интервюрам някой на български, свикнал съм все на английски да говоря, да интервюрам и така нататък. Така че влизам с едно такова приповдигнато настроение, с ентусиазъм и с лек нервен ентусиазъм, нека така да кажем. Така. Скоро ми попадна един цитат, който гласеше, че основната разлика между страха и вълнението е дълбокия дъх. Да, да, това е точно така. Са на едно вдишане разстояние. Така че нервно вълнение, мисля, че е супер да го опишем. Да. Така, аз исках да те поканя, защото нали, говорили сме си с тебе малко преди и мисля, че е хубаво да дискутираме някои от темите, за които си говорихме, нали, на лични съобщения и сме обменяли така а, отношения за разни неща. И като цяло днешния разговор ще бъде точно, може би, за този тип работа. Защото мисля, че и двамата искаме да по някакъв начин да се популяризира. Мисля, че има доста така неразбрани нюанси. Изобщо какво е този тип работа, мъжка работа или някой ще го нарече по някакъв друг начин, просто мъжки групи, събираме се, слушаме се и така нататък. Това като цяло ще бъде фокуса на днешния разговор. Интересно ми е първо, може би, да започнем малко с тебе, като как откри този тип работа или може би какво те доведе до този тип работа? Какъв беше Васко, когато беше тинейджър и какво му се случи, че да стигне до момента, къде си тук? Окей, Павка, това са два много различни въпроса, като втори много, много дълъг отговор има на него. А, ами, бих казал, че темата за това какво означаваш да бъдеш мъж е била доста водеща в моя живот. Като малък съм имал изключително много несигурности в тази посока. Бих казал, че през много голяма част от моя живот съм имал този въпрос: аз мъж ли съм, чувствам ли се мъж, как действа един мъж, какво означава това. И предполагам, че доста млади мъже биха се припознали, а пък може би и не само млади, в ситуациите, в които, нали, в къщи майката казва: не дей да бъдеш като баща ти. И още ето има доста послания, в които на нас мъжете ни се казва: не дей да бъдеш, т.е. какви да не бъдем. Не бъди лош, не бъди агресивен, не бъди груб.
не бъди примерно като баща ти, не бъди като брат ти, не бъди като еди си кой, но окей, какъв да бъдеш тогава? Тоест тази информация като че ли нямах много ясна представа, не бях може би свързан с това място вътре в себе си, от което да почерпя отговора на този въпрос. А, аз имам изключително много качества, които харесвам в моя баща. Има и немалко такива, които през годините не съм харесвал, не съм искал да приличам на него в тях. И всъщност голяма част от моят живот е било едно търсене и лутане в тази посока. Естествено, четене на много книги, гледане на видеа, много експериментиране, терапевтична работа в последствие. Не знам при теб как е било, но аз бих казал, че до една определена възраст, която не беше и съвсем отдавна, ми беше много трудно да щупя тази стигма, нали, която е, че ако човек ходи на терапия, сигурно е нормален или тотално повреден и щупен. В моята фамилия не е имало някога човек преди аз да посетя офиса на терапевт, който да е ходил, така че за мен нали, си имаше тази стигма, че едва ли не за да отидеш на такова място, трябва да признаеш пред себе си, че нещо тотално е сбъркано в теб, но истината е, че много се радвам, че отворих тази врата, защото тя ми даде изключително много. А, мога да разкажа в последствие повече, просто за да не става много дълъг отговор ми. М, Но да, общо взето това така мога да обобщя нещата, че наистина е било едно много дълго лутане, много дълго време в търсене на въпроси и отговори. Разбира се, по никакъв начин не искам да кажа, че в момента едва ли не съм стигнал края на този въпрос, т.е. не съм на място, където считам, че едва ли не съм изчерпал тази тема за себе си и нямам какво повече да науча. И съм някакъв свръхмъж, нали, който сега ще учи другите, точно обратното. Даже бих казал, че мястото, в което се намирам, чрез работата, която свърших последните години, е по-скоро място на по-голямо смирение, от която позиция вече мога да се събера с други мъже и да си кажа, окей, всеки един от тези мъже има страшно много какво да ми даде и като знания, и като опит, и като ресурси, и бих бил отворен да си взема. Защото бих казал, че преди това съм бил много повече в състезателен режим. Да бъда най-добрия. Не, че някой съм бил най-силния, но нали, някакси в мен го е имало това постоянното съревнование и по-скоро така да се събера с други мъже винаги имало риска, нали, че ще бъда разобличен и тогава цялата тази иллюзия, която им за себе си ще рухне. Сега бих казал, че доста неща, които преди не съм харесвал в себе си, съм ги приел. Върху някои работя, къде повече, къде по-малко. И тази позиция на смирение някакси ми е много по-естествена. М, м. Иначе на първият ти въпрос, който, ако не ме лъжи паметта, беше как попаднах т.е. как се запознах с мъжките групи и как попаднах в такива. Всъщност един мой познат, който организира група, всъщност той е доста по-възрастен от мен, той ми се обади и ме покани и честно ти кажа, когато получих обаждането и ми каза за това нещо, отвътре просто отговор беше ясно да, нямаше още колебание. А, Преди това само бях чувал за такива неща, честно казвам, самия формат не ми беше много, много познат. Знаех, че се организират, не знаех много какво се прави там. Така че това беше моят първи сблъсък. След това започнах много да чета, да се интересувам, да разпитвам. Много ми хареса начина, по който се чувствах в групата. Много ми харесваше това, което групата ми даваше. Ние с теб със сигурност ще влезем в повече детайл по време на разговора. Но определено го почувствах като място, в което си взимам много. И мисля, че самия процес при мен беше много естествен от човек, който а, присъства като участник в групата. Аз така винаги съм усещал в себе си, нали, порива да водя нещо свое и в един момент просто имаше неща, които си представях, че ако аз ги водех, бих ги водил по различен начин и си казах, че вместо да се опитвам да променя начина по който нашият фасилитатор води групата и неговата визия, е много по-смислено аз да основа моя група и така и стана. М. Да. Резонирам с много от нещата, които каза. Даже като кажеш, че млади мъже се припознават в историята ти, аз доста се припознавам. Не знам дали съм толкова млад вече, ама... Харесва А, ми да си мисля, че сме млади все още. да, да, да. А,
Да, много от тия неща и аз съм търсил отговори, какво е мъж, какво означава тая мъжка енергия, ама алфа мейл, нали, това какво означава, има доста така объркани младежи, както и мисля, че и възрастни мъже, включително и аз не съм изолиран и не съм имунизиран по някакъв различен начин. Та и аз трябваше да мина през някаква такава пътечка на много книжки, на повтаряне, може би на пикъп, как да си по-успешен с жените, макар че дълбоко в себе си усещах, че като че ли това е много повърхностно, а нещо от него имаше по-долу, нещо доста по-фундаментално, на което не мога точно да сложа пръст какво е, ма знам, че е там. Малко като Морфей, как го обяснява на Нео, нали, с Splinter in your mind. Има нещо там, да ти гожди мозъка, обаче не мога точно да кажеш какво е, ма знаеш, че е там. Да, по същия начин и аз така съм се страхувал доста от мъжка дружба, изобщо да съм около мъже. Винаги съм ги виждал точно като някакви съперници, М. дори и без уважение, по-скоро сега ще ида да ги смачкам. Нито съм бил най-добрия, нито съм бил най-силния, най-бързия, най-атлетичния и така нататък. Просто някаква фикс идея, че трябва да съм си дигнал защитите, защото нали, аджеба някой може нали, да каже нещо или да ме изобличи, да види, че съм някой, който не съм фактически, или някой зад маската, което нали, тогава наистина щеше да боли. И то е ставало, не като да не е ставало, така че М. да, мисля, че си е пътечка за всички ни. Абсолютно. Добре. Ам, каза за мъжките групи, според тебе, какво би казал, че е стойността на една мъжка група? Или по-скоро, нека да започнем така. Каква е стойността да имаш добри мъже в живота ти? М. Доста добър въпрос. Ами, смятам, че това, което е много ценно на мъжката дружба, независимо дали тя е под формата на група, независимо дали тя е под формата на силно приятелство, дали това е кума ти, братовчет, брат, чичо, баща, няма значение. Смятам, че има една такава много естествена роля, в която ние мъжете влизаме един спрямо друг, когато държим на другия човек, и тя е да, когато видим, че другия прави нещо, което не е окей и знаем, че не е окей за него, да му го кажем. Т.е. да бъдем директни, и да му потърсим отговорност пред него самия. М, Смятам, че в мъжките групи, сега тук, нали, с оговорката, че като казваме мъжки групи, има много различни формати, с много различни идеи, много различни цели. И може би не във всяка, всъщност това нещо е търсен ефект. Определено мога да кажа, че в тези, в които съм бил и тази, в която водя, се опитвам това да е такъв ефект. Тоест, когато усетим, че някой споделя неща, които нещо не звучи много окей в тази история, примерно държи се доста неуважително със съпругата си или по някакъв начин, който вреди на другите, смятам, че е ред, доста редно, не звучи добре, но така ми иде, да просто това нещо да бъде изговорено, да му бъде обърнато внимание на този човек. м, Това определено смятам, че е едно нещо. Другото нещо, което е, а, забелязваме, че когато човек участва в мъжка група и се чувства прият в групата, т.е. чувства, че може да бъде себе си, каквото и да означава това. Т.е. може да покаже по-истинска част от себе си, без обаче да бъде отхвърлен, без някой да му се присмива, или без да му се подиграват. Когато може да сподели нещата, от които има нужда да сподели, защото преди това не има въобще на кой да ги каже, винаги е тъй в себе си. И пак казвам, бъде прият, не бъде отхвърлен. Това на едно дълбоко ниво сякаш ти казва, ти си прият в мъжката общност. Тоест ти си част от това съсловие и имаш място в него. Което смятам, че може би когато сме бебета деца, няма някое бебе дете, което се ражда мъжки пол и не го чувства това нещо, но може би с времето, поради всички обуславени от обществото, от семейството, може би в нас се заражда едно съмнение дали това е така. м, И когато присъстваме в една такава група или общност, какъвто и да е формата, това сякаш ни напомня малко като едно време, когато, нали, старейшините мъжете са се събирали около огъня, имало инициации, т.е. някаква форма е на това да бъдеш приет от други мъже в мъжкото съсловие. Така много силно го усещам да бъде вярно за мен, виждам го и в другите хора, които го споделят. И другото нещо, което смятам, че е много ценно, е, че това дава много сила. Аз, например, вече като участник в мъжки групи, съм имал казуси в ежедневието,
в които е трябвало да взимам по-трудни решения или в които съм се изправил пред проблеми, било то свързани с семейството ми, с децата, в работа. И самото знание, че има хора, чиято подкрепа имам, дори след това да не съм се обръщал към тях и дори да не се е налагало да го споделя, самия факт, че знам, че тези хора са ми гръб и мога да разчитам на тях, ако имам нужда или най-малкото за подкрепа, ми е дало доста голяма сила. М. И бих казал, че това са нещата, които, например, ви сте се сещам. Как и при теб? Мгм. Пак да се повторя, резонирам с това, което казваш. Може би да добавя нещо. Прави впечатление последните, може би 6 години вече работя с мъже и отнема известно време обаче мъжете да си признаят, че наистина има една такава хронична самотност, хронична нужда на такава дружба, наистина съзнателна дружба. Като кажа дружба, нямам предвид дай да ходим да заколим прасето, макар че това само по себе си има някаква стойност, нали, правите нещо трудно заедно. То си И, обаче инициация след направо. това, моля? Направо си инициация. Да, инициация си е да наистина да убиеш животно, правил съм го и да. Има нещо, което си. Просто факта, че си около мъже, наистина създава едно такова чувство, което малко трудно се опише с думи. Но да, това е едното нещо. Хроничната нужда от такава братска дружба, от такава мъжка енергия. А сега, може би факта, че обществото, нали, казва токсична мъжественост, това, онова, нали, всякакви такива етикети се слагат, нали, не си агресивен. Да, тия са части енергии от нас, които ние по някакъв начин ги потискаме, ако, нали, се позоваваме на това, което ни казва обществото. Да, другото нещо, мисля, че аз поне съм се убедил вече, нали, с опита и да вода мъжки групи, и да съм част от мъжки групи доста дълго време. Почти всеки един проблем, за който се сещам аз, когато сме се забуксували в нещо в живота ни, в ежедневието, в романтичния живот, е заради нуждата или липсата на добри мъже около нас. Мгм. Да, даже не се сещам за проблем, който не би бил по-лесен за преминаване, за решаване с това, ако имаш една мъжка група, една мъжка общност, ако искаш добри мъже, на които мога да им звъннеш, да им Мгм. споделиш, някой да държи контейнер за тебе, няма нужда да непременно ти дават всичките решения, както типично правим като мъже, макар че това също винаги е добре, но убедил съм се, че мъжете имат такава нужда просто да бъдат изслушани, да бъдат видяни, да бъдат изслушани, да бъдат разбрани. Без някой да. Затова и дигам ръка, защото се идентифицирам с нещата, които казваш, пък не искам да те прекъсвам. Но да, просто хронична братска нужда, нека така да го обясна, да не разтягам около ми. Да, и това, което казаш, аз съм съгласен с всичко, което каза и просто ми светнаха някои лампи и на мен и бих искал да споделя още някои неща. Това, което каза, самотността, самотата, според мен това е едно от най-ценните неща, които мъжката група дава на мъжете. И сега бих казал, че може би за... Въпреки, че да, има доста случаи на по-млади мъже, като тук визирам 18-25, например, които може би са потънали във виртуалния свят, прекарват много време пред компютъра, играят игри, опитват се, нали, да създадат един почти перфектен образ за себе си в някаква виртуална реалност, но след, може би поради нежелание се сблъскат с реалността и там да се докажат. А, но все пак мисля, че може би по-голямата част все пак имат социален кръг, нали, имат повече приятели, докато ти предполагам ще се съгласиш, защото знам, че ти си баща, че човек, когато стане родител, има и това статистически е така, просто в момента не мога да цитирам наизуст, но може и можем да пуснем постове с малко повече статистика по темата, но просто с напредването на годините мъжете имат все по-малко мъже-приятели. Това се свежда до един-двама най-добри приятели, с които се виждат много по-рядко. И всъщност се получава така, че много мъже споделят, че най-добрият им приятел е съпругата им, а, което аз не казвам, че един мъж не трябва да е в добри отношения с съпругата си да си споделят, но тук пак казвам тенденциозно, не казвам, Аз че не не съм би съгласен с това, което казва. Той съгласен с това, което кажеш, не искам да прекъсвам, просто не мисля, че жената трябва да ти е най-добрият приятел. Да, също съм съгласен с това за това с теб, но това, което искам да кажа е, че може би това не важи за всички, но за повечето хора обикновено жената има най-добра приятелка или приятелки, с които може да обсъди проблемите, които среща с партньора си, докато при мъжете много често с годините това, което се получава е, че
когато имат конфликти с съпругата си, те нямат с кой да ги обсъдят. И ги таят в себе си, потискат ги, потискаме ги, по-скоро искам да кажа, защото аз също съм го правил и продължавам от време на време да го правя. Така че не искам да даря себе си от общия знаменател. Плюс Но ние един. го тим това в себе си и се надяваме, че примерно с тренировки това нещо ще размине или като се потопим в работа. А, и затова смятам, че присъствието в мъжка група е много ценно, защото там, нали, не е идеята просто да се оплакваш от това, което ти се случва, но е място, където можеш да изкажеш това, което те тормози на глас, да го чуеш отстрани, евентуално да получиш обратна връзка от другите и да си дадеш сметка каква е твоята роля в цялото нещо. Тоест да поемеш отговорност за така стеклите се обстоятелства, как си допринесъл да се случат. Докато смятам, че този процес е много трудно да се случи, ако всичко е само в главата ни интернализирано. Мгм. А, и, и така, да. После каза още нещо, което в момента ми избяга какво беше, но помня, че също много ме вдъхнови. Да, само и аз може би да допълня нещо. Да, факта, че има толкова много неща, които ни така отвличат вниманието днеска, било то игри, алкохол, наркотици, порнография, жени, работохолизъм, нали, аз изобщо не съм имунизиран към нито едно от тия неща, също не помага и да, изграждаме една такава идея за кои сме всъщност, обаче отвътре хронично страдаме за други мъже. Някой да ни даде обратна връзка, да ни чуе, да ни види, да може да звъннем някой, да му споделиме, без да трябва да сме се на черешата, така да кажа, по-нашенски, да сме напили, тогава да почнем да си казваме майчиното мляко. И това мисля, че като цяло е доста на пръв поглед непонятно за много мъже, обаче съм бил свидетел много пъти на факта, че трябва просто едно добро пространство, да дадеш 20-30 минути на мъжете да поговорят малко, да се отпуснат и тогава почва да изливат едни неща, които то съвсем натурално си взе, просто до сега така е притъпено, така е потиснато, че да, и виждам, че има такава и нужда за такъв тип работа и такъв тип контейнер, където мъжете наистина да идват и да споделят. Защото има нещо да се каже за мъжко приятелство, което пак има, нали, някаква тенденция да си мислят, да, ние излизаме, говориме си за жени. Един пичага беше дошъл на едно въведение и беше казал така, ние, какво беше? Пием, бием и по жени ходим. Нещо такова беше. Нали, това му беше за него идеала на приятелството. Не казвам, че е лошо, просто това ми направи впечатление и ми остана в съзнанието. Пък същевременно много по-различно е да си в един такъв контейнер, в едно такова пространство. И другото нещо, което беше, че съм съгласен, да, има една тенденция и при мъжете, и аз пак не съм изолиран от това, като бях с дългосрочна приятелка, примерно, фокуса ми е там и всичкия социален живот малко леко по леко така се отдръпва в момента, в който аз няма на кой да се обада. И нали, вече може би мъжете, които слушат или ни гледат, разбират какво става. Прекъсваш връзката и изведнъж, опа, няма на кой да звънне и почваш да минаваш през телефона за познати и за приятели, на които да положиш Брат, рам. още ли сме приятели? Да. Така че да, има тази тенденция. Наистина много трябва да се полага усилия. И още повече сега като сме, нали, аз съм женен, имам дете, планирам още деца, дай Боже, така че много е важно да се задържи този социален кръг и да продължиме, нали, да го разрастваме. Абсолютно. Така е, да. И тук искам още нещо да допълня. То е по тази тема, за която си говорим. Наскоро слушах един подкаст. Сега има шанс да объркам фамилията, но има една доста известна терапевтка, която се казва Естел Перел. Мисля, че тя е французойка. Има и TED Talk. Много ми харесва нещата, за които говори. И тя има доста опит в консултирането и на мъже и на жени. И всъщност много интересно тя сподели, че това е доста голям мит, че мъжете не споделят. Всъщност тя каза, че когато идват мъже при нея на терапия, всъщност доста споделят. Просто някакси обществото може би е наложило една такава стигма, че ако един мъж едва ли не се отвори и споделя, то веднага се приема като оплакване и все едно е мрънкалник и няма пространство за това нещо. Тоест, много е важно да се каже, че ние преди всичко сме хора. Нали, преди да се разделим на полове и както щеш ни раздели. И, и самата дума общуване идва, корена е общ. Тоест, ние по този начин намираме нещо общо между нас, нали, общ език. И за мен това, да направиш тази крачка, да споделиш, да покажеш някаква част от себе си, помага за сближаването с другите. И ти ако се лишиш от това нещо,
някакси се едно убиваш една човешка част в себе си, М. Да, доста която добре казано. може да ти донесе изключително много позитиви. И другото нещо, което иска да кажа, ти по-рано, когато споделяше за плюсовете да участваш в мъжка група, просто се сетих, че според мен друго нещо, което е много ценно, предполагам, че и в формата, който ти водише по същия начин, няма, т.е. самата група не е фокусирана върху определена възрастова група, а могат да дойдат мъже, нали, стига да са пълнолетни, от всякакви възрасти. И там е много ценно, че нали, един мъж, който, например, е на 50, може да види живота през погледа на един мъж, който е на 23, да си спомни за много неща, да види откъде е тръгнал, да се свърже с една по-млада част от себе си, да интегрира, да бъде по-емпатичен към себе си, например, или пък да се заради от този младежкия хъс, нали, и а, така амбиция. М. От другата страна, пък ако погледнем нещата, колко е ценно за един мъж, който е на 22-3 години, да почерпи от опита на някой, който вече има семейство, деца, собствен бизнес, например, а, помага на обществото по някакъв начин. Тоест някой, който е постигнал доста, има доста какво да даде. Мгм. Така че това смятам също, че е изключително ценно и не е въобще за подценяване. Да. Да, има още едно неща, които да кажа. Искам да продължим разговор, защото скочихме в нещо, мисля, че изпуснахме. Може би да обясним малко какво е мъжка група като цяло, защото адски много онлайн хейт получавам от някакви мъже. Абе, за какво, нали, ще плащате тук да ходите да си ревете? Нали, ревана ли е мъжката група? Идваме и само се оплакваме там, се събираме на седянка. Защо не си взимаме бира, примерно, на едни М, такива мъжки групи? Или каква е разликата между това да хода да закола прасето, да седна се напиеме малко? За какво ни е мъжка група като цяло? Може би нека с това да м, започнем. Какво е мъжка група и ние малко вече говорихме за м, нуждата от нещо такова и как помага, но как разбираш ти мъжка група, какво е твоето преживяване с това? мгм. Ами, знаеш, аз по-скоро искам, преди да отговоря на въпроса, да дисклеймър, нали, както казва, да дам, че тук ще дам моята дефиниция и така както смятам, че а, така както аз смятам, че е хубаво да протича една мъжка група като формат, като пространство. Тоест, това е нещо, това е моята визия, така да го Мгм. кажа. Мъжки групи знам, че има под всякакви форми. Нали, мъжка група може да е една ловджийска група, всъщност може да е мъжка група. Или хората, които играят тенис заедно, могат да се събират заедно. Тоест, това също е някакъв формат. Или мъжката група може да е свързана с бизнес, който да се обсъжда Може бизнес. да са мастермайнди и зависи, нали, каква е рамката Предприемачи. и темата. Да, може да бъде абсолютно различен формат. Този формат, към който аз съм се насочил, е по-скоро личностно развитие, подкрепа, себеразвитие и споделяне. М. Така че, когато говорим, нали, ако това е рамката, тогава за мен мъжката група е едно пространство, в което всеки един мъж, когато дойде, основните ценности, които има в една такава група, са това той да се чувства приет, т.е. да не бъде отхвърлен, да не бъде осмян, разбира се, едно голямо условие е да няма физическо и вербално насилие, защото това е много важна рамка, която е добре да се спазва, т.е. да има уважение. Разбира се, в една такава група ще бъдат казани много неща, с които не всеки ще бъде съгласен, но е много важно да има изслушване а, с стремеж да се опитам да разбера гледната точка на другия човек. М. Ам, Но да се върна на въпроса, нали, какво е мъжка група. За мен това е пространство, в което един мъж може да дойде и да изследва своята автентичност и да изследва въпросът какво означава да бъдеш мъж за себе си. Защото аз не мисля, че има един единствен отговор на този въпрос. Ако някой все още е в нали, този режим, някъде някога ще намери някой, който ще ми отговори на този въпрос. Нали, всеки има свое виждане, но не мисля, че има един универсален отговор. По-скоро смятам, че това е малко като пътят на героя. Тоест всеки минава през най-различни предизвикателства, перипетии и фази на живота си, докато не открие отговора за себе си. И може би след това той се трансформира в нещо различно години по-късно. Но смятам, че мъжката група е едно пространство, в което всеки може да скочи в този път. Или ако вече е на него просто да види друг аспект.
Мъжката група е място, на където човек минава през различни предизвикателства. Например, в формата, който аз водя, знам, че и ти включваш тези елементи също. Има различни предизвикателства, които могат да са емоционални, могат да са физически, могат да са психологически. Тоест, нещо, което да те извади от зоната ти на комфорт. М. М, И това, когато се направи в група от мъже, има доста силен ефект. Разбира се, това нещо може да се направи в зала по бойни изкуства. Също така, а, аз смятам, че това е нещо, което е прекрасен начин, по който един мъж може да развива себе си. А, и го казвам, защото не искам да оставим впечатлението, че едва ли не абсолютно всеки един мъж задължително трябва да ходи на мъжка група, въпреки че аз вярвам, че има доста плюсове в този тип работа. В никакъв случай не смятам, че единствения път към просветлението. Нали, пътища много, въпросът е какво откликва на всеки. М, Но ако и трябва да го обобщя, пак бих казал, пространство, в което един мъж може да изследва своята автентичност, своята мъжественост, въпроси като какво означава да бъда мъж, а, кои са мъжките качества, къде аз стоя по тази скала. И също така а, нещо, което аз включвам като аспект е целеполагане, тъй като в началото на групата всеки от участниците си поставя цел, върху която да работи в рамките на групата и да получи подкрепа в случването на тази цел, като тя е важно да бъде цел, в която той се припознава. Тоест не просто някакъв път, няма ограничение каква ще е темата от живота, но аз смятам, че това е много ценно качество, човек да може да си поставя цели, да ги постига а, и е доста свързано с мъжката енергия. Нали, тук казвам мъжката енергия целево, защото това смятам, че е аспект от личността и на мъжете и на жените. Тоест всеки мъж има както мъжка, така и женска енергия, както и всяка жена има мъжка и женска енергия. Просто при всеки човек са в различна степен. Баланса, т.е. съотношението е различно. Мгм. Искаш да кажеш, че като сме като мъже, отиваме там и не си говорим как да сваляме мацки в мъжки кръгове. Смятам, че това също се говори, да, и е важно. Казвам го така хумористично, защото да, има много така, мисля, че доста трябва искам да наблегнем на този аспект, защото има неразбирателство, нали, виждах много коментари с това, че това е група за хомосексуални мъже, нали, защо, даже и жени коментираха на това, което беше още М, така по-интересно. Но като цяло съм съгласен с това, което казваш. Просто едно различно пространство, което пристигаме, търсиме дълбочина, търсиме подкрепа по някакъв начин, предизвикателство, наистина да излеземе извън комфорта. Аз твърдо вярвам, че прекалено много комфорт убива тая мъжка енергия, мъжественост и така нататък. Напълно съгласен. Малко на различно от мен съм, че мисля, че всеки има нужда от мъжка група. Всеки мъж мисля, че има нужда от мъжка група. Не мисля, че всеки би влязъл в такава мъжка група, просто мисля, че си в гените. Нещо, което е епигенетично. Преди сме ловували, танцували сме, съревновали сме, ходили сме в горите, нали, с мъже, така че, разбира се, форматът е много по-различен, където сега може би ще отворим една скоба и за самите формати, но то си ние в гените по някакъв начин, в нашото ДНК, да търсиме дружбата и подкрепата на други мъже. А, Мгм. да. Абсолютно е така, да. Тук само да кажа още нещо, че нямам този опит лично, но аз, понеже доста чета изследвам хора, които водят мъжки групи, предимно на Запад, тъй като те са доста активни в социалните медии, имат подкасти, нали, споделят доста. Има много мъжки групи, в които има и хомосексуални мъже. Тоест, това по никакъв начин не е някакво затворено място, в зависимост от половата ориентираност. Със сигурност не е място, на което, нали, има практики, в които се реализира твоето предпочитание. Да, сексуални такива наченки. Да. Да. Аз също като цяло съм окей. В крайна сметка изобщо не ми пука с кой си прекараш времето, с кой спиш и така нататък. За мен е важно, ако идваш в една мъжка група, която аз специално вода, да Мгм. няма някакви такива наистина сексуални подхвърляния и така нататък. Просто си там дошъл си за да вършиш работа. Всичките другите неща, окей, ако нещо изкочи като някакъв конфликт, мога да работиме с него. Сега, аз нямам толкова много опит с това, даже един там лидер, при който прекарах доста дълго време, той също ми беше казал, че при него са идвали
а, вече мъже, които са преминали транзицията от, нали, от Мгм. жена до мъж и питат, ние може ли да идваме на мъжки групи, и неговия отговор беше, ако трябва да питаш, значи най-вероятно не. Така че Мгм. не е примерно затваряне на вратите, просто всичко става в една рамка, където някакви неща се изключват, като сексуалност. Сексуалност като това може да се говори, но повечето пъти не е нещо, което да бъде експресивно срещу някой друг член на групата, примерно. Мгм. Да. Ами, знаеш, аз това, което ти каза, че доста хейт коментари и въобще нещата, които виждаш като отзвук във Фейсбук, аз смятам, че просто това да се свържи с други мъже е облечено в много голям срам. И смятам, че животът на нас, мъжете, до голяма степен се управлява от няколко неща и те са срам, страх и, и самота. М. Това е ще трето нещо, което ми обягвам, иска да го кажа. Защо казвам срам, страх и самота? Защото всеки един мъж усеща в себе си, че рано или късно ще трябва да се изправи на арената, каквато и да е тя. Има държави, в които тази арена е буквална и биваш повикан в армията и отиваш на фронта, което само по себе си е доста страшно, когато се замислиш, защото не знаеш дали ще се прибереш. Всички визии и мечти, които си имал за бъдещето, ти не знаеш дали ще се реализират. Сблъскваш се със смъртта. А, Аз не съм бил в казарма, тъй като съм роден след като тя вече приключи, но от историите, които знам от мои приятели, роднини и баща ми, мога да си представя, че ако съм на 17 и те първа ми предстои, със сигурност би имало и този аспект. Нали, как ще се представя там, ще се справя ли? И определено едно място, където да си изправиш на арената и да М. докажеш себе си. А, Живота на мъжете, няма какво да се лъжем, е изпълнен с доста предизвикателства. Било то физически, било то психически, било то емоционални, с много трудности. Обикновено смятам, че едно много базово мъжко качество е това мъжът да бъде закрилник, а за да бъдеш закрилник, понякога се налага да влизаш в по-неприятни конфликти. Нали, тук не казвам, че задължително те трябва да ескалират до степен, в която, нали, да нараниш някой, но самия факт да устоиш позиция и да защитиш някой човек, за това си трябва топки, най-просто казвам. Мгм. И това за много от нас, да не кажа всички, може да бъде доста плашещо, може да бъде доста трудно. И наистина, както каза ти, ако я няма тази първоначална инициация в света на мъжете, ако, нали, човек не е свързан с тази вътрешната си сила, това може да бъде всъщност доста трудно и плашещо да се справи с тези неща. Мгм. Тук малко задълбах в тази тема, но всъщност моята цел беше да вляза в срама по-скоро, защото това е нещо, което смятам, нали, че поне на мен ми прозира в тези коментари, за които ти споделяш, м, че при самата мисъл аз да отида в една група, където ще разкрия някаква част от себе си, много по-лесно е просто да използвам хумор и да го усмея, отколкото да покажа себе си без доспехите, М. без тази маска и фасада, в която съм свикнал да ходя в ежедневието. Да. Това направо ми е впечатление, че това е много чест отговор на мъже при опита ми да опитам да задълбая малко нещата. Винаги има една такава нотка на присмех на абе, ти наистина ли вярваш в тия неща, наистина ли те интересуват такива неща? Обаче на мене вече, нали, не че съм открил всичките въпроси или по някакъв начин имам то всичките отговори по-скоро, но виждам, че зад това, което се казва, наистина има една нужда да бъде споделен, да бъде чут. Той просто пуска да види как ще, нали, ще реагира другия човек. Иначе адски много така с хумор, на присмиване едва ли не. Някой Мгм. уважава тия неща, просто защото не е готов, може би, да стъпи в това пространство. Абсолютно. Аз до някъде го разбирам това, мисля, че, нали, свикнах да си мисля, това не знам дали е най-правилният начин, обаче ако 50% от хората са съгласни с тебе, другите 50% не са съгласни с тебе, значи си вършиш окей работа, да кажем. Сега, разбира се, има някакви такива финни тънкости, детайли, но ако пък всички са съгласни с тебе или всички не са съгласни с тебе, тогава значи, че нещо не е както трябва. Така че Хубаво аз да си ги... мислиш тогава. Да, да, приветствам такива коментари, защото разбирам, че това е сравнително нов тип работа. Аз харесвам и това, което каза за мъжете. Аз мисля, че има едно такова неразбиране
наистина какво значи да си мъж. Мисля, че има много човешки същества от мъжки пол, обаче това непременно не те прави мъж. Нали, чисто биологически полът ти да имаш топки и така нататък. Мисля, че мъжеството е нещо, което трябва да заслужиш. Трябва да се бориш за него, трябва да го извоюваш и след това да го защитаваш. Нали, каза иницииране, за съжаление, това сме го изгубили в днешната култура поради различни неща, технологии и така нататък, най-вече индустриалната революция, където бащата отива далече от момчето и момчето, нали, по принцип е като гъба, попива, нали, каквото види и това прави. Обаче вече бащата като го няма, като се връща, момченцето вече е заспал или го вижда в една такава сянка, където той човека почти е вече на предумиране, как се казва, защото тогава работата е била много, много по-физически натоварваща. И Мгм. да, мисля, че сме изгубили като цяло тия ритуали, старейшините, както кажа също, за това посвещение в мъжество, което взимате далече от майката и от познатото, вкарвате в едно такова Мгм. лиминално пространство, което си малко като еквивалента, може би, на небрано лозе, не знаеш точно какво ще стане. И след това минаваш през нещо трудно, където ще има някаква физическа болка, но тя е, нали, с едно такова има много по-дълбок смисъл и то да разбереш, че нещо вече трябва да умре в тебе и да си готов да поемеш оперативната система на мъжа. Вече всичкото това нещо с а, държането по младежки начин, може би, или момчето трябва да остане на заден план. Вече и мъжа наистина да стъпи, за да води племето, да ловува и така нататък, да се ожени, да направи семейство и така нататък. Така че това адски много неща сме изгубили от това мислене. И Мгм. сега това мисля, че то ти правото си е някакъв наш по-съвременен начин, където се опитваме по някакъв начин да направим нещо такова. Поне така го виждам аз. Мгм. Абсолютно те подкрепям в това и мисля, че много добре го описа, като каза, че нали, това, че си се родил от този пол, не приключва работата в тази посока, а по-скоро е нещо, м, което се налага да затвърждаваш докато си жив. Чрез поведение, да. Чрез предизвикателства, абсолютно съм съгласен. Да, при жените мисля, че е малко по-различно и пак тук слагам, може би, много голямо обобщение. Не за всички мъже ще бъде по този начин, не за всички жени ще бъде по този начин, обаче повечето пъти жената знае кога става жена, докато на мъжа му трябва наистина едно такова побутване от бащата, от старейшините, от дядовци, чичовци, някакви по-такива мъжки фигури, които са по някакъв начин с някакъв авторитет, за да може да премине по някакъв начин. Сега мисля, че аз също не съм бил в казарната, мисля, че като мъже сме изгубили нещо от това, че не сме отишли там. Или както има, може би, някакви крайности, които може би не са толкова конструктивни, съм сигурен, че също учиш много неща като дисциплина, като това да боравиш с оръжие, да разбереш наистина така, може би, стойността на една братска дружба, защото тия, мисля, че приятелства остават по някакъв начин, поне слушал съм баща ми да говори, нали, за доста истории, така че мисля, че изгубили сме нещо и сега просто търсиме, според мен, много, много мъже Мгм. или много момчета търсят този начин някой да ги затвърди в това, да ти каже ти си мъж. Да, и ако според мен това, което каза ти последно, до голяма степен се корени в отсъствието на бащата, защото ако едно момче усеща в себе си отсъствието на бащата, и тук не визирам само физическото отсъствие, то може да бъде емоционално отсъствие, може да бъде отсъствие в процеса му по възмъжаване, то ти оставаш сякаш постоянно в капана на тази нужда от одобрение, да го получиш от някъде. Не знам, може би е свързано с това, което казах в началото, на мен поне ми кликва, не знам дали за всеки е така, но да се почувстваш част от мъжката общност. Нали, ако го нямаш това усещане, ти постоянно ще имаш нужда от това одобрение от другите. И ако примерите, които виждаш, са хора като Андрю Тейт, например, а, и си казваш, ми окей, щом този човек е известен, има толкова много последователи и е толкова богат, може би това е нещо, което трябва да правя. Да. И се получава една постоянна проба грешка, в която по някакъв път можеш наистина си щупиш по доста неприятен начин главата. Даже не знам дали ти е попадал, имаше едно време а, мисля, че се казваше Дан Билзерян, Дан който... Близерия. Да. Той е Да, Инстаграм кинга, който беше там с супер много мацки около него, супер много пари. Той се оказа, мисля, че някакъв скемер, там баща му взе някакви пари, отиде в затвора, дал му ги на него, някакви такива истории имаше. ами честно така не знам подробности и не знам това, което ще кажа, дали реално е така, защото просто ми беше попаднало някъде, но сега се сетих с оговорката, че може ли да не е вярно.
но някъде беше дал някакво интервю, в което си е дал сметка, че всъщност този начин на живот няма как да те направи щастлив. Тоест, то просто е изпразнен от съдържание. И по този начин на живот визирам, нали, много леки жени около теб. Много им пред не само много леки, но и много наброй. А, нали, всичко материално, но просто липсата на каквато и да е дълбока връзка с някое друго човешко същество. Нещо Да. по-смислено в живота, нещо в служба на другите. М. И като казвам служба на другите, на мен много ми резонира това словосъчетание, защото имам опити с семейни констелации, където съм бил и като участник, и съм работил и лични мои теми, без да навлизам в детайли за този метод, но един от основателите, който е Берт Хелингер, той много често използва тази дума в служба на живота и някакси аз чувствам и мъжките групи по този начин. Чувствам като много, много така, на мен много ми резонира като нещо, което е много ценно и стойностно, като нещо, в което мога да си инвестирам времето. Да. Да, аз това го виждам, то тип работа, било то с мъжките групи, с мъжките събития, може би работа едно на едно, го виждам като работа за душата. Поне така усещам, че си храна душата по този начин. Нали? Защото днешно време мисля, че е адски лесно да погледнеш някой като Ендрю Тейт, като Дан Близериан. Сега Дан Близериан нямам много наблюдения за него, знам, че просто гледах там, защото имаше, нали, много оръжие, правеше някакви такива каскади, нали, като цяло Мгм. много внимание привличаше. Андрю Тейт мисля, че има някакви такива добри черти, казва някакви неща, които резонират и с мен, но повечето пъти мисля, че фокусът е толкова върху материалното на това да сме с супер много мацки, да сме минали супер много жени, да правим пари и това само по себе си, да, има някаква стойност в това да мислиш, че окей, да, ако ще правиш семейство, окей, но някакси някой път много повърхностно е и остава много лесно за интерпретация, че единственото нещо, което съществува е само материалното. Нали, само парите, само жените, само колите, само всичките награди и така нататък, как изглеждаш добре. И съм виждал много мои приятели, доста успешни, нали, попадат в този капан. Включително и аз съм бил там. Нали. Гонил съм Мгм. жени само, гонил съм някакви материални неща. Сега няма нищо лошо с тях, пак казвам, това да не ме разберат хората погрешно. Обаче само по себе си за младите мъже това мисля, че ги оставя много с една такава много кисели. В момента, Мгм. в който ако ги постигнат всички тия неща и викат, вау, човек, това ли беше? Мгм. Мисля, че да, след това предстои една такава, може би здравословна, а, едно здравословно разочарование, ако го постигна това. Или мъжете пък, които не го гледат, едва ли не, аз съм малко, по-малко съм от това, защото не съм спал с еди колко си жени или нямам еди колко си милиони и така нататък. Така че доста лесно за мъжете ми ще да попаднат в тази клопка на чисто материалното преследване. Мгм. Да, и знаеш, аз много пъти съм си задал този въпрос. Добре, окей, ако тръгнеш по този път, кога е достатъчно сумата, която имаш, нали, или броя жени, с които си преспал? Тоест, кога стигаш някакъв брой на някои от тези материални придобивки, когато си кажеш, окей, сега вече, нали, стигнах крайната точка. За мен това е една бездънна яма. Нали, ти ако имаш, примерно, 7 коли, Бентли, Ролс Ройс и така нататък, това какво ти дава? В смисъл, Да, може дава да ти имаш и някакво, 8, да. може да имаш и 9. Да, Тоест мисля, не е нещо, което може да ти засити душата, както ти каза, нали, работа за душата. Не е нещо, което може да те изпълни отвътре. И за мен то е малко като един продукт, който има супер яката опаковка, нали, направено е изключително красиво, обаче когато го отвориш отвътре и там няма нищо. Там е празно. да. И, и знаеш, аз не мисля, че, не че ти го каза, просто споделям, не мисля, че тези неща трябва да ги изкореним от обществото ни, защото ние все пак живеем в един дуален свят, където има всичко и благодарение на това, че, например, нали, ти последно каза думата разочарование, нали, благодарение на това, че има разочарование, може да има и очарование. Нали, 100%, тоест, да. това, че можем да сравним. Просто аз това, което искам да кажа тук е, че за мен за това тази работа а, под каквато и да е форма, с мъжете, независимо дали е терапия, коучинг ли ще е, мъжка група ли ще е, ретрит или ще са групи. Просто наистина формата няма значение, защото всеки един от тези формати носи стойност. Мгм. Те помагат един на друг, разбира се. Но искам да кажа, че
затова според мен трябва повече да се говори за тези неща, нали, това, което ти правим в момента си ти и доста други хора. Защото когато социалните медии са превзети от другото, сякаш може би за много хора оставя едно усещане, че то всъщност няма алтернатива на това. Да, И нали, много е лесно да изпаднеш в капана и да си кажеш, окей, аз ги съдя тези хора, и че виждам, че нещо в тяхното мислене не е наред, обаче аз реално какво съм постигнал? Нищо. Значи по-добре съм като тях. да. Нали, когато не се появи някаква авторитетна мъжка фигура в живота ти, която да ти каже, бе, човек, има голяма стойност в това да воюваш за сърцето си, нали, да си война през сърцето. И сякаш, аз не казвам, че няма такива хора, обратното има много такива хора, но те нямат толкова гласност, като че ли, може би ако погледнем и управляващите ни, нали, а, сега аз поне лично не се сещам за конкретен пример, просто не съм и толкова навътре в политиката, но ти дори когато погледнеш хората, които нали, би трябвало да управляват нашата нация, т.е. Нали, един вид това е като бащата, като архетип на нашата нация, всъщност там виждаш едно нещо, което е доста прогнило отвътре, нещо, което е с доста сбъркани ценности. И когато от всякъде това е нещо, което виждаш, и остава въпроса, има ли нещо друго? Има ли алтернатива, да. Има ли Аз алтернатива? не И мога да моят се призив към сета. хората, нали, към мъжете в случая, би бил да не спират да търсят, защото има алтернативи. Просто човек и е трудно да не се, нали, ако разбира се това търсиш. Не казвам, че е правилно или грешно, но е лесно да се подхлъзнеш по другите неща, защото там е много по-видимо, може да поснеш във Фейсбук за тези неща. Мгм. Да, мисля, че причината, поради която... И не ги осъждам непременно тия неща. Не казвам, че са само лоши. Мисля, че има и някакви конструктивни, позитивни части на съобщенията, които идват от тия мъже предимно. И пак части, че ще минеш през нещо, след това ще почувстваш разочарование, то пак това си е дар. М? Един вид. Нали, това си е твоята пътека, пътеката на героя, нали, ти да си станеш този герой в твоята история. Мгм. А, просто мисля, че те казват някакви неща, които са някакви базови истини, обаче ги казват по такъв начин, които привличат адски много внимание, специално нали, като са обградени около жени такъв тип eye candy. И Мгм. мисля, че нали, повърхностно ние сме сексуалните ни нужди, може би по някакъв начин някой си признава, други не. Нали, вниманието ни отива на там, да чуем какво ще кажат. Но в крайна Мгм. сметка аз не мога да се сета за някакъв политик, нещо, което да ми изкочи сега, който наистина да го има този архетип на бащата. Мисля, че там са доста повече това, което казах по-рано. Момчета, които се опитват да бъдат мъже, обаче не са били инициирани, не са били преведени през някакъв процес, по-скоро, точно както ти каза, е прогнила някаква част от тях. Всичко това пространство, което се отваря, което трябва да бъде напълнено с някаква мъжка енергия, да, мъжка енергия, нека така да кажем, е било напълнено с демони. Поради различни причини. Най-вече липсата на старейшини, липсата на бащи, на някакви такива мъже в позиция на авторитет, които да могат да ни преведат през всички тия неща и да ни кажат нали, от кое а, от кое да се внимава, към кое да се насочим и така. Мгм. Да, пък и аз мисля, че нали, ако се върна, например, за Андрю Тейт, всъщност, ако го слушаш внимателно, той има и доста неща, които казва, които са си точно така. Нали, реално има и доста истини, които говори. И понеже го казва на по-достъпен език, нали, шанса да се закачиш е много голям. Но според мен е важно да гледаш каква посока те води този човек. Нали, всеки един лидер, Да. каква е дестинацията, към която отива. Мгм. И И да така. му видиш и неговия начин на живот, в смисъл, той говори за, окей, да имаш една, примерно, жена, обаче аз, доколкото знам, той няма деца. И пак тук това не е подкаст за, нали, да shit talking Андрю Тейт, как си да е, Да, имаше достатъчно така гласност. обърнахме му достатъчно внимание, да. Да, гласност подадохме. Мисля, че пък на другата страна имаме един такъв културен баща или архетип на бащата, който примерно е Джордан Питърсън. Нали, мисля, че за голяма част, защо според мен той резонира с толкова много млади мъже, защото той наистина запълва някаква ниша, запълва някаква дупка в съзнанието на много мъже. Специално като започне да говори, нали, съобщението му е да поема отговорност. Да, Мгм. младите мъже мисля, че не поема достатъчно отговорност. Това не значи, че аз поемам
отговорност в абсолютно всички части от живота си. Разбира се, стремежи ми е да го направя. М. Обаче повечето пъти правя грешки. Правя самадски много грешки, правя грешки, най-вероятно ще продължа да правя грешки. Но Със сигурност ще продължиш. да. Както и аз и всеки. Да, но това пък ми хареса, нали, че някакъв альтернатива сега, не знам дали му намаля популярността, но мисля, че за доста дълго време много голяма такава ниша. И мисля, че продължава да запълва ниша в Мгм. съзнанието на много мъже, точно като го изпълва с този архетип на баща. Разбира се, той също си има си проблеми, има Мгм. си критики към него и така нататък, но Да. това ми харесва. Просто за мен Мгм. какво казва това е, че има адски много нужда от такава зряла мъжка енергия, която да ти даде някаква дирекция, да ти даде някаква посока и да има едно такова здравословно съобщение за това. Мгм. Ами, знаеш, аз много съм разсъждал по тази тема и си мисля, че ние някак си се опитваме да намерим един човек, нали, който да е олицетворение на абсолютно всички хубави неща, които искаме да видим в един човек, едва ли не да го обожествим, нали, може би както е бил Исус и други божества, м, просветлени хора. И се опитваме всички тези, нали, качества да ги въплатим в един човек и когато той леко се препъне и тогава, нали, hell breaks loose, както се казва Малко се просто. разпада като цяло представата ни за живота. Вземи тази критика, Толкова. вземи тия коментари. Да. И според мен едно от най-ценните качества, което всеки мъж ще е добре да развива за в бъдеще, е умението да мислиш критично и да отсяваш. Защото особено в времената, в които ще почнем да живеем с изкуствен интелект, в който може да се появят толкова видеа, в които уж говори, нали, наскоро имаше едно клипче, Морган Фриман как рекламира в Да, да, Рамблера да, има нещата. такива супер много deepfakes. Да, ти да можеш да отсяваш кое е истина от това, кое не е истина, ще се превърне в много ценно умение. То смятам, че винаги е било такова. Но това, което иска да кажа да се върна е, че Джордан Питърсън и всеки друг преди всичко е човек. Тоест това е човек, който няма как да ти даде пълната истина за живота, няма как да ти даде всички отговори и няма как да очакваш от него да е някой, който не допуска грешки и едва ли не трябва да приемаш всичко за чиста монета. Така че според мен а, това, което всеки от нас е добре да прави, е да си взима от тук, от там. И това го казвам и в контекста на мъжката работа, защото дори да си имал прекрасен баща, който е присъствал, подкрепил те и така нататък, той пак няма как да ти даде всичко, защото това е невъзможно. Все ще има неща, които ще ти липсват. И затова е много важно след това да намериш правилните ментори в живота ти, от които да си вземеш нещата, които на теб ти трябват, които за твоя път, нали, са ти важни, чрез които да можеш да си запълниш тази картинка. М. Нали, ако пак използвам метафората за пътя на героя, винаги и в филмите, които са базирани на пътя на героя, то мисля, че почти всички са, се появява един човек отвън, който, нали, помага на главния герой, дава му съвети и му става като гайд, водач, ментор. Така че няма как да очакваме, нали, един човек да ни даде всичко, от което имаме нужда. Има много какво да си вземем от различни хора. Смятам, че Джордан Питърсън определено е човек, от който можеш страшно много да си вземеш. Аз му бях и на лекцията в София в НДК. Изключително еродиран човек. Много има какво да се вземе от него. Аз М. също много харесвам Габор Мате и начина по Мгм. който той говори, защото някакси много прозира любовта и нещо много истинско има в него, когато говори. Така че според мен човек просто е хубаво да слуша различни хора, да бъде отворен към това, че може би някой, който е заклеймен, може би пък все пак има нещо, което може да чуе. Ето е Андрю Тейт, пак само ще го спомена. Също има много неща, които може да каже, които са доста Мгм. полезни, ако се абстрахираме от други, които не смятам, че са толкова. Да. Така че от всеки има какво да си вземеш. Най-малко този човек е минал през някакви неща. Да, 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 съгласен съм. Има един печак, който интервюрах преди няколко години, точно по време на COVID. Той с много така интересна рамка подходи и мисля, че беше споделил тогава или в някакво видео негово съм гледал. Той казваше, че трябва да намерим някакво смирение с трите бащи. Един ни е земния баща, втория ни е културния баща, нашите традиции, примерно, и може би и Джордан Питерсън попада по някакъв начин, запълва някаква празнота с архетипа, който той олицетворява по някакъв начин. И след това духовния баща, било то Исус или Господ, или както искаш, Мгм. интерпретацията ще бъдат различни за различни хора, но по този начин да намериме смирение, покой с тия трима бащи, ми направи така доста впечатление, Мгм. което го каза.
Мгм. Много интересно. Излязохме малко от рамката, обаче това мисля, че беше доста нужно да го кажем, защото мисля, че не му се дава достатъчно гласност. Да, мисля, че такъв тип разговори, където говорим, мисля, че за здравословна мъжественост, не са толкова еджи, едва ли не са толкова толкова, може би, екстремни, а са някъде по средата, защото това мисля, че представлява една такава здрава, зряла мъжественост, където не трябва нещата да са прекалено, как да кажа, комерциални, просто споделяме ги с една така балансирана перспектива, си мисля, Мгм. отколкото дали сме на едната страна, трябва да сме с супер много мацки, или пък на другата страна, която може би е някаква много екстра консервативна. Така че, да, затова мисля, че не, че няма толкова гласност, по-скоро не е толкова, няма толкова вайрал видеа, примерно, на този тип перспектива, която мисля, че липсва. Мгм. Имах още няколко въпроса. Може би да задълбаваме малко повече Мгм. в формата на мъжките групи. Аз съм бил на мъжки групи, които съм бил на, може би, на различни спектри. Едната е без абсолютно никакъв формат. Идват мъжете и почват да споделят и това отнема няколко часа, нали, няма модератор, който нали, така да вземе юздите. Нещо, което може би също трябваше да кажем е, че като казваме мъжка група, мъжка работа и така нататък, това не бива да се бърка с заместителна терапия. Доста терапевтично преживяване, обаче това не е заместителна терапия. Двете мисля, че доста добре, ти мисля, че и ти го беше споменал, доста Мгм. добре работят и се допълват, но едното не бива да се бърка с другото. Освен ако водещия не е терапевт и може Мгм. би да, групови терапии и динамики там са мисля, доста по-различни. Да, Но и в абсолютно другата, съм съгласен. да. Само държа да вметна, че напълно подкрепям това, което казваш и едното по никакъв начин не замества другото. Много добре могат да се балансират. Тоест не да се балансират, а да се допълват, м, но определено не е заместител на терапия. да. м. Другия спектър е, където всичко е абсолютно фокусирано върху цели, супер, супер много структура, където като че ли малко задушава цялата динамика. Бил съм свидетел и на двете в Tribe, Мгм. мъжките групи, които аз водя сега, или мъжката група, която сега ще сформираме втора, които аз водя, гледаме някакъв баланс. Хем да има цели, да си поставим някаква визия за живота, каквото искаме да правим, в същото време да има пространство за едно такова споделяне, където да има много повече дълбочина и да бъдем видяти, да бъдем чути. Така че има хем отчетност, да кажем какво ще правим и наистина да го направим, и някакви практики, и цели, и визия, и в същото време да има това ам, Мгм. тая по-дълбока работа, да кажем. При тебе знам, че не мисля, че има някакъв сребърен куршум, който е абсолютно най-добрия формат. Нали? За всеки влак си има пътници, както се казва. Мисля, че всеки формат ще има някакви компромиси непременно. Няма как. Просто хората трябва специално мъжете, трябва да преценят какво ще работи за тях. Мгм. Любопитно е, може би, малко ти да споделиш за мъжките групи, които ти водиш. Да. Да, знаеш, аз много мислих какъв да бъде формата преди да стартирам, защото нали, аз от това, което знам, има много различни. Например, има групи, където, например, имат фиксиран брой срещи, които ще проведат, след това групата се разформира. И там всяка група е тематична. Например, един път се говори за взаимоотношения, един път се говори за работа, един път се говори за спорт и бизнес и така нататък. Тоест, всяка среща си има тема. Връзката с бащата, с майката. А, аз този формат, който избрах, е да не е тематична всяка среща. М, По-скоро аз обикновено, когато започне съответната ни среща, има упражнения, които правим, за да си пристигне в тялото, както ти казах, което най-просто означава, това може да е дишане, раздвижване задължително, защото аз смятам, че м, за нас е много естествено нещата да минават през движение, защото за мен мъжката енергия винаги е свързана с движение. Така че винаги има някаква форма на движение и когато имаме кръг на споделяне, той винаги някаква тема се оформя от самата група. И аз когато видя, че се оформя някаква тема, тогава вече може да направим някакво упражнение заедно, което да подсили работата по тази тема. м, Но смятам, че е готино да има тема на срещата. Причината, поради която аз избрах да не го правя така е, че от опита ми има хора, които нещо им се е случило във времето, в което не сме били заедно, което е било доста
независимо дали ще кажем травматично, стряскащо или ги е разтърсило тотално. Примерно, може може жена да да е поискала развод. Може да има смърт в семейството, може да са ги уволнили от работа или да има съкръщения. В смисъл, хиляди неща могат да се случат. И ако ти, примерно, кажеш, окей, днес ще си говорим за бизнес, този човек ще има нужда да най-малкото да сподели това, през което преминава. И въобще няма да може до това да си говори за бизнес. Така че това беше причината аз да избера този формат. Мгм. И общо взето всеки да може да дойде и да получи подкрепата, от която има нужда в този момент. Да. Тъй като животът е доста динамичен, както казах. Иначе, нали, ако се върне една кръчка назад за формата, при мен формата е 6-месечен, т.е. групата е 6 месеца, това са 12 срещи, виждаме се през седмица, вечерни са срещите, като те са с рамка 3 часа. Един мой познат искаше всъщност да се включи в групата ми и каза, човек, вие какво толкова правите тия 3 часа? Аз не знам дали ще има за какво да си говорим. В реалността никога не ни стигат. Не знам как е при теб. Да. Просто когато се отвори тема, в която всички се припознаят, то обикновено така става, защото те темите са общи. Иллюзия, нали, да си мислим, че само ние минаваме през определени проблеми, другите ги нямат. И когато се отвори една такава тема и просто, особено тема свързана с партньорства, независимо дали човек е във връзка или не, тогава може да се говори с дни. Както ти каза в началото, всеки от нас иска да даде съвети, да реши проблеми. Да. Така че за формата, това е което се сещам. Не знам, кажи, ако нещо пропускам, което не съм добавил. Не, може би просто разликата е, че при теб нещата са с някаква времева рамка и са среща на живо, докато при мен са малко хибриден вариант. Правиме ги предимно онлайн, срещаме сега, имахме среща вчера или онзи ден с една от мъжките групи. Мгм. И да, опитвам се да намеря някакъв баланс с това. При нас няма непременно времеви формат, просто 2 часа и половина Мгм. ongoing, без 6 или 12 месеца, примерно. А, Да. да, нещо, което каза, че ми прави впечатление в мъжките групи е, че в момента, в който се даде възможността на един мъж, дори да са непознати, те толкова искат да помагат направо, не мога да ги спреш, човек. Трябва да дадеш вече спирачки, защото викам, момчета, спираме, приключваме. Обаче те, нали, искат да дадат. Така че, затова казах и по-рано, че ние наистина в ДНК-то, много ни е присъщо това да искаме да търсиме помощ, т.е. Да даваме съвети, да Мгм. предлагаме помощта си, а пък много от нас, включително и аз, са доста... Не сме добре с това да искаме помощ. Не искаме някакси да бъдем видяни, че сме слаби, че не може да се справим. Мгм. Може би тук самото народ родолюбие, макар че мисля, че е типично българско нещо, защото съм водил и групи, които са извън България. Аз мога всичко. Аз зная всичко. Мгм. Майстор Тричко знае всичко. Обаче, нали, има някакви такива базови неща, които просто, нали, трябва да има някаква подкрепа. Трябва да обратна връзка да ни се даде най-малкото и по някакъв начин да поискаме помощ. И това ми е нещо било на мене доста дълго време, така да се отварям и да имам смирението да кажа, бе, знаеш какво, имам нужда от помощ, имам нужда от подкрепа. Мгм. Така че да, това доста дълго време, специално лично в личен план говоря, ми отне така доста време Мгм. да търся подкрепа, без да има някакъв срам от това. И при мен е по абсолютно същия начин. Бих казал, че имам напредък последните години, тъй като осъзнах колко е ценно да мога да... Защото то е малко... А, не знам дали ти е попадала тази книгата на доктор Робърт Гловър, която е No More Mischief, се казваше No More Mr. Nice Guy. Да, как беше на български, аз наскоро май почна да Никога пиша. повече добряк, мисля, че се води. Никога повече добре. Да, супер, Да, супер добра книга. Няколко пъти уникална книга. поръчвам, чел съм я Да. 2-3 пъти, минавам още през нея, защото всеки път е различна книга и Мгм. доста много неща има там. Да. И нали, това, което той си, така, ако не се лъжа, пишеше за нали, така наречените добри момчета, nice guys, е, че е нали, някой, който дава прекалено много за другия, най-често нали, това е партньорката, тъй като нали, това си е на нас модела, да припознаем в партньорката майка си и да я обгрижваме, за да получим любовта й. И също нали, аз давам с договора, който нали, съм сключил уж с другия, но той не го е подписал, че едва ли не той след това ще се погрижи за моите нужди. И парадоксът, който нали, той описва е, че дори така да се случи, че другия да иска да удовлетвори нашите нужди, ние сме затворени за това. Тоест не можем да получим
дори другия да иска да даде. И това е много ценно умение, което нали, ти спомена, да се научим да получаваме. М, И да даваме сами на себе си, т.е. сами да удовлетворяваме нуждите си. Въобще да знаем какви са нуждите ни и да можем да ги удовлетворим. да. И аз нещо исках да кажа по това, което ти спомена преди малко за склонността и нали, да искаме да решим проблемите. Слушах един подкаст наскоро и там точно госта беше попитан нали, какво за теб означава да бъдеш мъж и той каза, за мен мъжът е машина за решаване на проблеми. И за мен това не изчерпва всичко, което означава да бъдеш мъж, но определено за мен мъжката енергия, нали, ако го разглеждаме като енергия, а, много е валидно това. Тоест, решаването на проблеми. И затова, според мен, много добре се чувстваме в тази енергия, защото тя ни е присъща. Тоест, да се появи някакъв проблем и да намериш решение на него. Мгм, мгм. Да, това съм съгласен с него. Виждал съм много пъти в момента, в който нали, някой ме попита за нещо или аз направо не мога Мгм. да ме спре след това да говоря, трябва да наистина ми паднат батериите, но да, струва ми се обаче, че също има доста така и още да които мисля, че и ти загадна, че има още дълбочина на това, на какво значи да си мъж точно, нали, Разбира какво е се. мъжество и така нататък. Това неща, които може би в някой следващ епизод, може би ще трябва да направим още един епизод, защото Да. доста теми така подхващаме. Да, книгата на Робърт Гловър много, много наистина добра. Това специално с границите, мъжете си дават граници. Адски огромна тема ми е била супер, супер дълго време. Просто оставам да ми потъпкат моите граници, нищо не казвам и в момента направо вътре избива един Миш-маш. вулкан, обаче още не, защото не искам да си помислят нали, хората за мен и така нататък. Така че това ми е Мгм. било тема супер дълго време. И мисля, че и на доста други мъже, като почнах да работя вече с тях, виждам как двете най-важни думички за един мъж, да казваме да и да казваме не, нали, никой не ни ги е Мгм. показал това, никой не ни е казал как да слагаме граници и, и да казваме не най-вече. Да. Добре. Окей, доста неща минахме. Може би един последен въпрос, и той пак е доста голям. Мгм. Знам, че сравнително скоро стана баща. Как е било това? Знам, че и страници имаш посветена на тая тема, Мгм. присъствие бащи във Фейсбук, нека хората да я погледнат. Как е било цялото това преживяване за тебе? И всъщност, защото то си е процес. Те децата си ни учат как да сме по-добри бащи. Определено е процес. Ами, знаеш ли, наистина едно време, когато слушах, нали, примерно, моите родители да ми казват, когато аз и сестра ми сме се родили, какво щастие е било, други хора да го казват. Нали, ти го чуваш, ама няма как да го разбереш, реално. Влиза Няма от как тук да и го излиза от разбереш. тук. Няма как. И, и когато жена ми влезна в болница, тя роди секцио. И честно да ти кажа, по принцип аз съм вярващ човек, не в някое конкретно божество, просто вярвам в нещо по-голямо от нас. Но в този момент се почувствах, никога не съм се чувствал толкова безсилен в моя живот, защото някакси винаги, каквото и да ми се е случва, съм имал така поне някакъв малък процент на усещане, че мога нещо да направя по въпроса. Тоест, че поне нещо зависи от мен, мога нещо да направя. Докато в момента, в който нали, знаех, че вече е в болницата, приета и бях абсолютно безсилен. И тогава ходих на църква, запалих свещ, помолих се няколко пъти и въобще не знаех на кой свят се намирам. И тогава всъщност си дадах сметка колко голяма сила е вярата, независимо, пак казвам, човек в какво вярва, но да имаш тази вяра, че всичко ще бъде наред в моментите, в които нямаш никакъв контрол. И в момента, в който съпругата ми прати снимка на дъщеря ми, нали, М. вече родена, а, отдавна не бях плакал толкова много, честно да ти кажа. Обадих се, нали, естествено, първо на нейните родители, за да ги успокоя, че тя е добре и всичко е наред. И след това, когато се обадих на баща ми, вече просто рухнах. Супер много плаках, си спомням. Бях толкова щастлив. И даже ми се смяха в болницата, защото бях излязъл по калцуни и обикалях по паркинга пред болницата. Да. И викаха бащата с калцуните. Но какво се промени? Първо, факт е, че
едно друго сърчице бие извън моето тяло, носещо моята кръв. Това от една страна ме направи изключително уязвим. Не знам при теб как е, но аз има нощи, в които се будя, все едно някой ме е залял с леген с студена вода и нали, да проверя дъщеря ми добре ли е, диша ли, в кръватчето ли е, всичко наред ли е. Без никаква трезва мисъл в този момент. Просто скачам и съпругата ми е така, спри вече, писна ми, искам да спя. Особено в началото. И а, нали, факта, че нещо може да и се случи, да. М. Това е едното нещо. И другото нещо е някакси имам чувство, че живота отключва един много голям ресурс за нас, когато станем родители, защото ти вече от човек, който нали, се грижи само за себе си, ставаш човек, който вече, нали, тук говоря от позицията на мъж, който вече се грижи за семейство. И това е една много голяма стъпка. Нали, пак казвам, за мен е едно много, много фундаментално качество на мъжката енергия да закриля и да подсигурява. И М. това вече е една доста голяма отговорност, нали, където тук насетне какъвто избор да имаш да вземеш, винаги трябва да вземеш предвид и семейството. Нали, така това ще се отрази на твоето семейство. Нали, тук става просто ако си отговорен. Нали, ако си безотговорен, разбира се, това ще си Защото чоколад, има и правиш такива каквото си родители, искаш. които може Има би такива. не трябва да са родители, ама да, това е вече друга тема. Но нали, не можеш просто да бъдеш лекомислен и да правиш буквално каквото си искаш, без да мислиш за последствията върху твоето семейство. Мгм. Но за да завърша малко по-позитивно, наистина за мен няма по-голямо щастие от това нещо. По-голям смисъл в живота. Даже Да. няколко пъти съм си казвал, нали, защо не съм го направил по-рано, но то разбира се, всяко нещо си идва, когато му е точния момент. М. А, и да, за мен това е наистина най-прекрасното нещо, което някога ми се случва и съм изключително благодарен, защото знам, че има хора, които нали, опитват, все още не се случва и наистина благословия. Да. И М. пожелавам на всеки който има желание да му се случи. Да. Наистина няма Добре, по-голяма добре радост. казано. Да, аз резонирам всички тия неща, даже мисля, че мога ти допълня изречението, без да те цитирам до края. Наистина създава една такава вече много по-различна динамика. И преди, даже като виждам твои приятели, които имат семейство, преди аз да имам мое семейство и деца, просто влиза от тук и излиза от тук. Наистина ми беше адски трудно да съм автентичен около дечицата, нали, как да заиграе подхода ми, макар че нали, разсмивал съм ги, виждал съм, че имам М, някакъв подход, обаче много ми беше трудно малко да емпатизирам, като някой ми каже, човек не съм спал. Нали? Просто нямаш база за сравнение и си мислиш, м, докато не дойдеш на това да реже, не видиш, вау, окей, ние не да. говориме достатъчно за стойността на едно добро родителство в днешно време. Нали? В днешно време нам всички са забързани, технологии, разни други неща, които ни така влизат в полезрението. Обаче, да, колко важно е наистина едно добро здравословно родителство с двама родители, които се обичат, ти дават добри примери за поддържание. М, Криминално така а, тема, която не е достатъчно добре мисля, че описана, поне от това, което аз съм виждал. м. Аз смятам и, че все пак е хубаво да кажем и, че нали, ние в момента, нали, в еуфорията си от това, че в близките години сме станали родители и казахме изключително много суперлативи, но хубаво е все пак и да кажем, че а, е и нещо, което е изключително трудно и предизвикателно, особено първата година, дори ако започнем от бременността, защото аз съм чел и гледал доста по темата и реално възпитанието на едно дете започва още в отробата, защото то възприема изключително много, много е зависимо от настроението на майката и е много важно тя в какво емоционално състояние, дали е спокойна, какви грижи получава. Така че това също са много важни неща и има много връзки, които всъщност приключват още в първите месеци и години след раждането на дете, защото се случва изключително голяма промяна, за която много хора не са подготвени. Така че това също според мен е важно да бъде казано, защото не трябва и да се пренебрегва факта на това, че това е отговорност и нали, има неща, в които човек е добре да бъде подготвен. Даже, ето аз може би тук да кажа, че
нещо, което на мен мъжката група изключително много ми даде, че когато аз станах баща, вече бях в мъжка група и там получих изключително много подкрепа от други бащи, които в ситуации, в които не знаех как да реагирам или нямах смелост, получих много подкрепа от тях. Защото в мъжката група, в която аз ходех тогава, имаше, нали, хора, които деца вика чакаха внуци, така че те имаха много, много голям опит. И да, това Да, нещо искам съгласен да съм. кажа много за Нека другите. да не описваме, че всичко е нали, само смях и целувки, защото е наистина брутален спорт. Специално недоспиването, Да, изостряне на взаимоотношенията с партньора ти. Тогава абсолютно. наистина вижда се по много по-различен начин. Представяш си живота по един начин и може би не си готов непременно да встъпиш това на 100%, защото си свикнал с някакъв начин на живота и изведнъж М, едно тук малко детенце има и да, тогава наистина ти се обръща ти се света, така че съм да. съгласен с това, което каза. И още нещо искам да допълня към въпроса ти, нали, какво се промени. И това го прочетах някъде и ми светна, че за мен определено беше валидно, е, че а, тогава наистина, когато станеш баща, наистина можеш да оцениш твоя баща. М, И това смятам, че е нещо много голямо, защото м, мисля, че всеки човек, който е баща, може да се припознае в това, че доста от усилията, които... Разбира се, това важи и за майката, в никакъв случай не казвам, че не е. М, Много от усилията, които един баща полага, много от жертвите, които прави, остават незабелязани. Нали, не се появява някой, който постоянно те потупа по гърба, нали, да ти каже благодаря. Децата трудно ги забелязват. В този смисъл едно дете не е наясно с жертвите, които родителите правят, за да може Няма той да как да расте. е, да. Но когато станеш родител, нали, тогава вече виждаш а, колко много правиш и жертваш за децата си и тогава можеш истински да го разбереш, истински да разбереш този човек от колко много любов е воден. Независимо от това на повърхността какво поведение има. Мгм. А, Аз прямо мога да кажа абсолютно откровено, че с моят баща сме имали изключително трудни взаимоотношения, особено когато съм бил малък. Има моменти, в които дори не съм искал да го виждам, да си говорим, но съм много благодарен, че така в един момент просто осъзнах, че това е нещо, от което имам нужда и че докато не си оправя отношенията с него, няма да мога да имам истински пълноценен живот и да започна да работя в тази връзка. Това е нещо, което ми се иска просто да го кажа. Нали, ти спомена за моята страница, която се казва Присъстващи бащи. Просто на мен това не е било тема в живота и от личния ми опит съм се убедил, че е, даже има една книга на Стив Бидъл, която препоръчвам, въпреки че е много почти невъзможно в България да се намери, просто е изчерпана от тираж, но може да се намери онлайн. Казва се Мъжество, на английски е Manhood. И той там е описал 7 стъпки към възмъжаването и едната от тях е да се помириш с баща си, М, ако правилно цитирам. Т.е. да намериш пътя обратно към баща си. И то тук не става въпрос, нали, да потиснеш гнева, който можеш да имаш към него и да си кажеш, окей, нали, няма вече да съм гневен, нямам това предвид. Но имам предвид просто човек да се отвори за баща си, за това да се свърже с него, да чуе неговата гледна точка. м. Нали, това е една огромна тема, може да си говорим за нея Само на в това три може да направим подкаста, един епизод, според мен, да. защото съм сигурен, че нещата, които казвам, могат да тригърнат някой човек, нали, по негативен начин, защото има много контекст, който трябва да се даде. А, но просто искам да кажа, че ресурса, който ние като мъже можем да получим, ако се свържем с мъжете в нашия род, няма как да се компенсира с нещо друго. М, Съм го виждал много пъти в констелации това нещо, нали? Когато един мъж е повече свързан с майка си и е под нейното влияние, не е свързан с мъжете в рода си, как много от сферите в живота му куцат. м. Да. И това е просто много ценно, когато човек успее нали, когато положи усилия в тази посока и започне да бере плодовете. Не знам, нямам обяснение точно какво се случва, но просто сякаш потича една енергия към нас, която е много силна и е огромен ресурс за живота. М, Просто при себе си го видях. Тъй като аз преди определено бях много повече нали, свързан с майка ми, като ти споделих, а, доста негативно бях настроен към баща ми дълго време. И, и в един момент просто така цялата тази работа, която свърших и
Не знам, някакси все едно пуснах още едно кранче и там потече нещо. Да, да, да. Да, да И резонирам сега с... просто каквото и да правим заедно, то дори се случва по различен начин. Примерно като бях малък, винаги беше свързано с конфликти, извикане, не ми беше въобще приятно, докато сега ми е огромно удоволствие да прекараме време заедно и да правим нещо заедно. М, Ето това си е много мъжко нещо да правим заедно. Дали ще е да майсторим, да работим, да строим. да. Резонирам с много от нещата, които казваш. Даже нещо ми идва така, като бях казал преди, че бащата е липсва от къщата и момчето започва да вижда баща си през очите на майката. И ако те М, пък нямат също добри взаимоотношения, почва може би някакви такива взаимоотношения да се развива, където взима страната на майката. Майката пък ако не харесва бащата и става една такава объркана работа, която отнема доста дълги години наистина Мгм. да се отцепиш от сянката, от закрилата на майката, да станеш мъж по някакъв начин, след това да видиш малко по-обективно нещата. Напълно съм съгласен и то реално е много логично, защото в едно дете има две половини, нали, образно казано. Има мъжката половина и женската. Нали. То е свързано и с майка си и баща си. И ако постоянно получава посланието баща ти за нищо не става, това означава, че едната половина от мен за нищо не става. Нали, аз не искам да се асоциирам с нея. Да, аз като не се асоциирам с нея, всичките тези мъжки качества, от които имам нужда в моя живот, започвам да ги потискам, не ги М, проявявам или нямам ресурса да го направя. да. Да, затова мисля, че тук, като започнем да говорим, нали, за мъже, за жени и цялата този gender war между мъжете и жените, имаше една хубава книга на а, Уорън Фарел на The Boy Crisis и казва, че нали, като един пол спечели и двата пола губят. Защото като имаш дечица и като видиш нали, бащата по някакъв начин е превърнат в злодея, почваш ти по някакъв начин да си мислиш и нали, се насаждат едни такива, вменяват се едни такива етикети и усещания и също и при момичета. Така че да, доста важно това да се обърне внимание, но пак казвам, това само по себе си може да водиме доста дълги разговори за, може би, за бъдещи живот и здраве, бъдещи епизоди. Да, абсолютно. Това си е тема за цял разговор. Добре. Васко, последен въпрос. Имаш ли нещо, което искаш да те питам, което не те попитах? М, Не бих казал, че има нещо, което съм искал да ме попиташ, по-скоро очаквах да ме попиташ какво за мен означава да бъдеш мъж, но ти вече спомена, че това наистина си е една много голяма тема, която ако отворим, ще трябва да прекарам може би още един час. Може би, знаеш ли, според мен би било ценно, не знам ти прецени дали сега или някой друг път, а, аз се замислям, ако някой слуша този подкаст и си каже, добре, примерно аз усещам, че нещата в моят живот не се случват както ми се иска, нали, откъде да започна, т.е. какви практически стъпки мога да направя към това нещата да се случват по-добре за мен. Говорим за някой от мъжки пол. М, Разбира се, както вече казахме, то предполагаме станало ясно, мъжките групи са един ресурс, по който това може да се случи, различните форми на терапия, но ако допуснем, че е някой, който не може да си позволи в момента да ходи на някакъв курс или на някакво мероприятие, свързано с финансова инвестиция. Може би това е нещо, което можем с някои думи да кажем, ако Страхотно, прецениш. нека. Аз не бързам за никъде, така че нека да разгърнем малко темата. Да. Добре, деца вика, кой предложи, той заложи, нали така? Разбира се. А, ами аз може би трябваше да кажа нещо, за което има готов отговор. То много зависи и на каква възраст е този човек, но аз нещо към което бих казал бих реферирал към нещо, което по-рано казах, т.е. Да се търсят ментори, т.е. да се търси някой по-опитен мъж, който е постигнал това, към което човека се цели. Т.е. ако, например, моята цел в момента, аз съм млад, амбициозен, искам да имам повече финансово изобилие в живота си, примерно искам да стартирам някакъв свой бизнес. Окей, намери човек, който това нещо го е направил и го е постигнал и се учи от него. Или примерно следващата цел в моя живот е да имам стабилна връзка, да създам семейство, да имам деца. Окей, намери човек, който това го е постигнал, прави го и специално в този аспект буди твоето възхищение. Тоест, най-малкото така, ценностите, които ти имаш, са в синхрон с ценностите, които този човек има. И гледа си семейството, държи се уважително с съпругата си, подсигурява ги, да обръщам внимание, присъства вкъщи.
това смятам, че е нещо много ценно. Даже в момента веднага се сещам, че мога да препоръчам една младежка организация, която е Mentor the Young, Мгм. където човек може да се запише абсолютно безплатно и да получи подкрепа от ментори. Сега, нали, тук вече си има някаква рамка, но все пак ето един ресурс, който можем да споделим. Мгм. М, Аз съм участвал там като ментор, така че познавам организаторите и са много готини пичове. Определено препоръчвам. М, Нещо друго, което бих казал е по-малко време вкъщи, по-малко време пред компютъра и повече време навън сред хората. М. Какво означава това? А, Спорт преди всичко. Сега аз не смятам себе си за най-добрия пример за спортист. Аз съм в фазата с отпуснато коремче и не толкова редовно спортуващ, но все пак обръщам внимание на движението и когато не го правя достатъчно, виждам, че не ми е добре. Така М. че ако някой човек в момента няма семейство, деца има по-малко отговорности, задължително просто да обърне внимание на физическото си здраве и това всъщност повдига самочувствието. Нали? Ако аз правилно ми е впечатление, че когато изляза от залата, се чувствам много по-добре, много повече харесвам начина по който се чувствам и изглеждам и това излъчва много повече самочувствие. Ако аз съм без партньорка, е много по-вероятно да бъда по-привлекателен, т.е. да бъде една идея по-лесно да имам увереност да заговоря някоя жена или да, най-малкото да отида да заговоря някоя жена. Така че спорт, а, смятам, че бойните изкуства са също нещо много ценно, защото там има елемента на предизвикателство и има елемента на това, в смисъл за мен е много ценно дори нали, човек да не цели да се занимава професионално с това. Аз мисля, че ти си тренирал джуджицу и също можеш да споделиш по темата, но когато човек прекара известно време в залата и се сблъска с конфронтации и предизвикателства, не става просто, че ще може след това да набие всеки един човек, който нали, го конфронтира, но става просто, че вече създаваш в себе си едно такова, една увереност и сякаш и стоиш на краката и не всеки може просто да мине през теб и да те прегази без никакъв отпор от твоя страна. М. Тоест, някакси има едно самочувствие, че може човек да се заяви и просто енергията, която излъчва е различна. Нали? Обикновено човек, когато излъчва енергия на по-слаб, на жертва, такива хора много повече привличат така наречените були и хора, които нали, биха ги тормозили. Но ако човек излъчва сила и увереност, това е много по-малко вероятно да се случи. Да. Така че определено това да не прекарва толкова време в къщи, а да излиза навън, нали, социални контакти, защото социалните контакти действат на много нива, нали, развиват уменията ни за комуникация, уменията за разрешаване на конфликти, уменията за разговор с другия пол, нали, да инициират разговори с жени, не винаги те да са с цел, примерно да ви вземе телефона или да си легнат или каквото и да е. Просто да може да се отпусне в това да говори с жени, без непременно да има някакви очаквания към тях. Мгм. Мгм. Нали, когато един човек практикува нещо достатъчно дълго време, той може да го прави много по-отпуснато. Нали, ако аз изляза пред хора за първ път, че съм така, ако го правя 100 пъти, пак ще ми е притеснено, но ще имам увереността, че мога да се справя. Да. Така че всякакви неща, които ни изкарват от зоната на комфорт и ни повишават самооценката. Защото според мен колкото повече неща а, с колкото повече предизвикателства сме се справили, толкова повече това ни повишава самооценката. Нали? Ето аз мога да кажа, че ти споменах в началото от 10 години се занимавам с обучения, нали, говорене пред хора, малки, големи аудитории. Искам да ти кажа, че аз когато бях в училище, понякога като съм гледал примерно предавания тип Music Idol или там шоуто на Слави, където имаше конкурси, само премисълта, че ще се появя и ще ме дават по телевизията и хора ще ме гледат, ми идваше да се скрия в другата стая да не излизам оттам. А, и, и го казвам просто защото сега, например, имам самочувствието, че мога да изляза на каквато и да е сцена, където и да е. Не казвам, че няма да се притеснявам, но казвам, че поради факта, че много пъти вече съм го правил, аз знам, че ще се справя. Независимо от това дали ще се справя много добре или не толкова добре, или че ще ми е притеснено, но аз знам, че мога да направя тази крачка и да изляза на тази сцена. М. И това се опитвам да кажа, че когато човек а, има един списък с
много неща, с които се е справил, това е нещо, което никой не може да ти отнеме. М, да. Просто е абсолютен факт. А, може би тук да оставя малко пространство, ако ти нещо се сещаш и покрай нещата искаш да се включиш. Мгм. Не, много ми хареса, че така насочихме малко разговора към някакви практически неща, защото Мгм. съм сигурен и на теб ти пишат мъже и на мен, нали, някакъв път откъде да започнали, какво да направили, ме интересува да разбера малко повече за групата, ама още не Мгм. са сигурни дали да влязат, така че да, страхотно, страхотни съвети. Това специално за менторството е толкова ам, ненагледна какво искам да кажа? Пренебрегнато ли искаш да кажеш? Точно така, пренебрегната, благодаря ти. Мгм. Пренебрегната тема, а пък има толкова много стойност, защото повечето пъти, ако си младичък, окей, може би нямаш достатъчно финансова възможност, обаче пък имаш други ресурси, имаш време, Мгм. имаш желание да учиш. Мисля, че има адски много нещо, където един мъж може, по-възрастен мъж да ти даде, да ти предаде като някакъв опит, обаче и в същото време и за него това е, по-рано казах, работа за душата, имах предвид храна за душата, да помогне на някакъв, нали, на по-млад мъж по някакъв начин да намери себе си. Зависи вече в капацитета и в рамката, в Мгм. която ще оперирате, но да, наистина търсете ги тия мъже, защото са там и мисля, че Мгм. да си мислите, че няма какво да им дадете, защото винаги трябва да има някакъв обмен на стойност, както за вас, така и Да. за тях. Самия факт, че там сте и задавате въпроси, мисля, че адски много може да разпали един такъв по-възрастен мъж, може би, който е по-далече от семейството или вече има внуци и така нататък, защото повече път живеят в селата, не живеят в градовете. Това нещо, и пак тук може би стереотип давам, но това само по себе си е изключително стойностно нещо за този Мгм. възрастен мъж. Да, а и моят опит показва, че хората, които биват, просто ми идва на английски approach, Да. в смисъл, когато отидеш при някой човек и му кажеш, пич, супер много ме кефи това, което си постигнал, това, което правиш, искаш ли имаш ли възможност да се видим, примерно за час-два, просто да ми споделиш твой опит. Много са малко хората, които ще ти кажат не. Нали, М, окей, някой може да те протака 2-3 седмици, докато намери време, но със сигурност няма да е, защото не иска да го направи. Просто много хора има, които даже го чувстват като признание, нали, някой да дойде и каже, много ме кефи това, което правиш, моля да почерпя малко от твой опит. да, То е ясно, че няма да ти вземе хляба този младеж. да. Пък и И да го мисля, че вземе, в някой, смисъл, да, има правиш пая достатъчно хляб за по-голям. всички. Да, има Да. хляб за всички. Аз така споделя една лична история на съвсем набързо, като бях в Дисни, бачках в Дисни една година в Лондон и там почнах просто да интервюирам, защото идвам от малко градче, малко като цяло не седеше добре с мен, аз имах такъв импостър синдром, едва ли не, Ага. аджеба, какво правят тук, нали, тия какво си ви са гледали. Да. И почнах да интервюирам там някакви хора, първо менеджери, след това старши менеджери, директори, VP-та и най-накрая изпратих имейл към CEO-то на Дисни, който ни беше в офиса. Той пък взето ми отговори и даже се срещнахме с него. И тогава, нали, това ми беше така малко идея, че вау, нали, който не е опитал, не е успял. Така че не Абсолютно. пречи да се зададат въпроси, специално ако идваш от такава позиция, където си по-млад, може би по-неопитен. Има толкова много хора, които чакат, може би дори жадуват някой да ги попита за някакъв Мгм. съвет, така че опитайте, ми е, може би, съвета. И другото нещо за бойните изкуства, малко съм тренирал бокс, кикбокс, граплинга, макар че сега съм контузен, за съжаление, и не мога да практикувам. Толкова много ми дава. Не съм и Мгм. някакъв супер атлетичен, супер добър, просто факта, че си там, решаваш проблеми, става адски зарибяващо, че не ми Мгм. идва по такава дума. И наистина се усеща, защото е много интимен спорт, не говоря сексуално, обаче просто а, учите на смирение. Влизаш там Мгм. и гледаш, ти си мислиш, че си здравеняк, обаче един на 60 кг, аз съм може би 83-4 кг, 60 кг мъж, направо те гъне като прецел. И след това излизаш и малко, има доста повече смирение. Така че наистина Да. дава ти една така перспектива да си чекираш егото и да кажеш, абе, знаеш какво, нека да влеза тук с повече смирение, защото наистина не знам срещу какво се Мгм. изправям. И след това да, не значи непременно да ходиш и да се правиш на мъж и да влизаш в някакви такива кризисни ситуации. По-скоро, ако не дай си Боже, излезе някаква ситуация, няма да се панираш, а ще можеш да отговориш вместо да реагираш. Нали, да имаш присъствие, да му кажеш, абе, човече, нека да поговорим какво става тук. Не Мгм. непременно да влизаш в някакви схватки, защото, нали, не дай си Боже, всичко може да стане, дори да си трениран.
разбира се. Но да, наистина дава едно такова самочувствие, едно спокойствие, едно присъствие, което човека отсреща, окей, то човек нещо не помръдва тук, така че може би няма да се опитвам да се заяждам там. Така Мгм. че има го този фактор, да. Да, и в тази връзка смятам, че е много голяма една тема, свързана с гнева, защото това... Аз по-рано казах, че живота на нас, мъжете, ни е управляван от някои неща, като споменах страх, срам и самота, обаче пропуснах да кажа за гнева, защото м- нали, излишно е да давам примери за това мъжкия гняв колко може да бъде деструктивен. Просто трябва да отвориш един учебник по история и веднага може да видиш хиляди примери. Но пък ние имам чувство, че в днешно време сме в другата крайност и аз съм бил и в тези по-духовните среди, нали, с най-различни практики, където това, което ми е правило впечатление, че има една огромна неавтентичност, нали, а, в днешно време, тук пак казвам, нали, генерализирам, не въжи за всички, но някакси се опитваме да вземем този краткия път, шорткъта до просветлението. И, нали, от утре, примерно, започвам да ходя на йога, почвам да медитирам, сутрин, нали, ставам рано с залеза, хода, нали, да посрещам слънцето и аз вече съм духовен човек. Обаче има много голям брой от тези хора. Това пак казваме, моят опит, може да не важи за всички, но аз съм го виждал при много хора, при себе си също, нали, в който под това нещо седи един много голямо количество потиснат гняв, който не е отработен и сме отишли в другата крайност, нали, където всичко е любов, нали, аз вече съм над тия неща и този човек, примерно, се прибира за празниците при семейството си и не мога да прекара един час с родителите си без да се изпокарат. Просто го дам като пример. Искам да кажа, че ето това също е нещо, което смятам, че е добре а, като практически съвет, т.е. да се търси някакво място, където може да се работи ефективно с гнева. Аз честно казвам, много съм търсил такива места и не мисля, че има много ресурси, така че ако ти си намерил повече, супер, ако споделиш. Мгм. Аз това, което съм видял, че работи, определено е спорта, дишането, движението. А, но на мен нещо, което често казвам най-много им помогна, беше работата с моя терапевт, защото аз изрично търсех, нали, това беше на тогава следващия етап в моят живот, да имам дете, а, нали, да имам семейство. И също с моят терапевт беше постигнал вече тези неща. Тоест аз гледах на него и като ментор, това, което казах по-рано. Тоест намерих човек, който е постигнал нещата, към които аз се стремя, за да мога да си го взема това нещо от него и да го приложа в моя живот. Но той имаше едно такова излъчване на една много овладяна мъжественост. И защо казвам темата за гнева? Защото когато човек е работил с гнева си и може би не изцяло, но успял голяма част от него да я интегрира, той има едно такова излъчване, което е, че не може да се ебаваш с него. М. Мисля, той може да изглежда добър и всичко, но има едно такова излъчване, че има някаква граница, която ако пресечеш, ще има Да, последствия. да. И затова, нали, казвам, че то не е непременно, че този човек трябва да е агресивен, нали, да се заяжда с другите и да е да, агресивен, общо казвам. Но когато това нещо е интегрирано, то просто си личи, че този човек има тази сила и ако реши, може да я използва. Понеже моят терапевт беше точно такъв човек и аз това го виждах в него и той доста ми помогна да се свържа с този потиснат гняв, който аз имах в мен. Много често това е било през изразяването му, нали, удряне, крещене, но ето това също е нещо, което правим на мъжките групи и ние забравихме с теб да го кажем, защото знам, че и ти го правиш. Изразяване на тези потиснати емоции в една защитена среда. Защото ако сега съм в офиса и примерно яко ми напира гняв и почна да креща и да чупя монитори, нали, може би са малко фирмите, които ще ме задържат на работа. Така че, какво правя? Потискам го. Обаче, после се прибирам вкъщи, имаме спор с жена ми. Естествено, че няма да прибегна до физическо насилие, защото това е за мен не е окей да се прави. Не смятам, че има някой би го одобрил, но просто го казвам, защото се прави, за съжаление. М. М. А, но проблема при нас, мъжете, е, че някакси няма пространство, в което това нещо да може да излезне навън, за да не се налага ние да го държиме като тенджера под налягане и в един момент да избие в ситуация, в която не ни се иска да избива. И го казвам, защото първо, ако можем да се свържем с този гняв и да го интегрираме, това ни дава много голям ресурс в живота, да се справяме с трудни ситуации. И другото, което е, че нали,
всеки един човек е влизал в гнева си и го е проявявал, примерно да удариш върху масата или да удариш върху нещо или да щупиш нещо. Излишно е да обяснявам колко е деструктивна тази мощ. И ако си представим, че това нещо постоянно седи в нас и ние го държим, и това напрежение, което ни бушува в тялото, примерно Габор Мате го споделих по-рано, той в своята книга, а, мисля, че се казваше Когато тялото каже не. М, Всъщност от неговите проучвания и в работа с лекари показва, че една от основните причини за поява на рак е потиснат гняв. м, Тоест това е нещо, което ни изяжда отвътре, просто толкова е мощна тази енергия. За това казвам, че е хубаво човек да се научи тоест, да се справя с гнева си по един здравословен начин, но и може би да намери пространство, където да може да го прояви и да не бъде отхвърлен. м, Не знам как е за теб, но аз, например, имам една бариера да изригна по този начин пред съпругата ми. Имам пред не към нея, а в нейно присъствие. Примерно да почна да викам, да удара в нещо, да крещя толкова силно, защото винаги съм го имал едно такова усещане през моя живот, че ако покажа тази част от себе си, която е доста мощна и първична, ще бъда отхвърлен. м, Имало го е този модел при мен като дете мгм. и затова съм се научил да го потискам. И когато ти отидеш в една мъжка група, в която има още примерно 10 мъже, които държат това пространство и ти буквално можеш да изригнеш като див звяр пред тях и това нещо да излезне от теб и никой след това не ти каже, брат, ти нямаш повече място, тук изчезвай. Нали, тук не говоря да нараниш някой от участниците физически, само държа да отбележа. Но това нещо да може да излезне от теб и хората да държат това пространство и да ти позволят след това да рухнеш и да си отпуснеш тялото, когато това напрежение изляза от тебе и по някакъв път дори да се появят сълзи, защото много често под гнева стои точно това. За мен е супер, супер ценно и съм го виждал на групата, която водя да се случва неведнъж. Да. И за мен това винаги са били много, думата ми избяга, много катарзисни моменти. М, да, Просто после човека не е същия. Просто в излъчването му е различно. да. Това също като практически съвет е нещо, което мога да споделя. Сега, освен мъжките групи, да крещиш във възглавница, да отидеш някъде в планината, където има пространство за това нещо да излезне. Или, ако някой има такъв порив, може да събере свои приятели и да го направят също нещо. Да, Някъде. И- да. Добре, добре казано. Има, мисля, че много стигма около гнева. Нали, това е едва ли не някаква лоша емоция, тя просто е емоция. Може да се трансформира в любов, може да се трансформира в креативност, може да се трансформира в Мгм. много неща. Виждам някакви мъже, даже ми прави впечатление в самата им походка, самото им присъствие, вижда, че нещо е застинало. И малко е така, Мгм. има липса на живец в тях, защото мисля, че то е, този гняв е потиснат. И тя е такава голяма енергия, че трудно мога да намериш някакво адекватно място в днешно време. Но и в Мгм. семейството не е добре да викаш. В фирмата, както каза, ако почнеш да крещиш да викаш, може би няма си дълго време там. Така че, наистина, обаче, като се сложи в един такъв контейнер, където има присъствие на други мъже, където има, а, където е окей да повишиш тон, да викаш, да крещиш, да удряш нещо, тогава наистина виждаш как тая енергия може да бъде канализирана. Защото Мгм. държиме я, става гняв, след това става ярост и накрая става омраза. И, и да, виждал съм го това и просто, да, малко сме емоционални кастрирани. Мгм. Повечето мъже си живееме тук в главата, изобщо нямаме контакт с тялото, камо ли да изразиме този гняв, защото Мгм. е повтаряно, като викаш сега, примерно както детенцето ми вика, може би го чуват хората. Нали, мълчи, не дай да викаш, не дай да Да. дигаш толкова шум. И нали, по някакъв начин това се насажда в тебе и остава така, пък той е просто емоция. Има нужда да излезе по някакъв начин. Повечето пъти, като го натискаме, излиза, нали, sideways, излиза по някакъв друг начин, където ще нараниш някой. Така че, да, било то в групи, в такива групови практики, мъжки групи, терапия, по всякакъв Мгм. начин. И всичко съм правил, и крещял съм и в възглавници, така че просто тая енергия трябва по някакъв начин да мърда в тялото. Затова ми харесва, че и ти работиш с тялото, като се виждате с мъжете, Мгм. защото има адски много стойност в това. Да.
Да, това е доста голяма тема, дето доста може да си говорим за това. тук ако ми позволиш само две-три неща да кажа. Да, Но ти, разбира се, ти си човека, който ще сложи стоп на цялото нещо. Аз се чувствам изключително готино за нещата, които си говорим. Мога да продължа още дълго време, знам, че и ти си така. да. Но ти си грижиш за рамката, така че когато кажеш. Нека Исках ти само да това са кажа, може би последните неща, с които да завършим, защото усещам, че има нужда от подкрепа на другото да, родителско тяло. на другия фронт. Да. Исках само да кажа, че да допълня това, което спомена, нали, че виждаш, че има мъже, които ходят и сякаш са застинали. На мен ми прави впечатление, че и, нали, точно ако говорим за този синдром, нали, на nice guy, т.е. прекалено добричък, прекалено такъв харизматичен, прекалено Крисим. хрисим, иска да кажа, да, не харизматичен, хрисим. М- Това на мен винаги ми е оставено такова усещане, че просто там гнева сякаш не е интегриран, защото липсва, нали, тази грубата сила, която, т.е. този първичния мъж, който е интегриран в М, човека. А, и също иска да кажа, че гнева не е лоша емоция и основната му стойност и основната му цел е да ни помага да поставяме граници и да отстояваме себе си. Защото обикновено ние се чувстваме гневни, когато някой ни наруши личното пространство под каквато и да е форма. Например, представи следната ситуация, седнал съм на пейка в парка и изведнъж идва някой и просто сяда до мен и ме изръчва. м, Нали, нормално е да се разгневя в този момент, защото някой тотално ми навлиза в пространството по много неуважителен и инвазивен начин. А, може да го видим и при животните. Нали? Когато влезеш в пространството на едно животно, то веднага реагира, да. за да отстои своята територия. Така че гнева има изключително много стойност в нашия живот и когато го потиснем и не сме свързани с него, това ни ограбва от много голям ресурс М, и ресурс да се справяме с предизвикателствата. да. Така че има много стойност в това да го развиваме и още нещо иска да кажа. Просто ние толкова, нали, различни теми засягаме, че Аз предлагам ти да направим още един епизод направо, тук ще го заявиме, с нали, няма да удоволствие. непременно да даваш веднага отговор, но има още доста теми, които може да Да. задълбаме, пък мисля, Може че... като от господари на ефира, извиня, че те прекъсвам, просто да цъкнем едно обещано, обещавам, правим още един, така че Окей, чудесно, ето. Нямаше тук social pressure, ма може да. малко имаше, но да. Окей, чудесно. Добре, нека да завършим с това. Първо много ти благодаря, че така прие поканата, че идеята ми беше да направим по-къс разговор, обаче виждам, че времето мина. Аз не усетих кога минаха тия 2 часа. Наясно бях с времето, обаче пък много мисля, че добър разговор се получи, така да вкараме малко повече в съзнанието на хората, типа работа, с който се занимаваме, така че да, нека да оставим с това. Ако хората искат да научат малко повече за тебе и за работата, която правиш, къде мога да ги насочиш? Могат да влязат в моята страница във Facebook, която се казва Присъстващи бащи, която развивам от сравнително скоро. Не съм супер активен там, но това е място, където от тук насетне ще обявявам всякакви групи и събития, които занапред ще пускам. В момента приключвам първата ми група, т.е. в момента, в който тя приключи, тъй като само нещо, което забравя да кажа, форматът, тя е затворен формат, т.е. в началото се събира група и в същия състав продължаваме до края. Не приемаме нови членове, с идеята да задълбочим доверието в групата и взаимоотношенията. Да, Нали, в този смисъл, ако някой би искал да се включи към група, която вече тече, това не е възможно, но в момента, в който обявя новата ми група, която ще стартира края на септември, ще го пусна там, ще има повече информация. чудесно. Добре. Васко, аз много съм ти благодарен за отделеното време. Надявам се, че всички, които са слушали или са гледали, също са харесали. Нека да идат да погледнат страницата на Васил и да следят за бъдещите събития и мъжки групи. Добре, Васко, много ти благодаря. Павка, Чао на благодаря ти за всички, ще се поканата. видим следващия път. За мен беше чест. Благодаря ти и хубава вечер на всички, които ни слушат. Чао. За нас е вечер поне.